Животът е в постоянно движение. Нищо не остава същото и ние не сме изключение. И все пак, когато промяната е за нас, когато нашите тела, нашата енергия, нашето мислене се оформят, ние изведнъж се страхуваме. Имаме чувството, че губим нещо. Но нека ви кажа нещо. Губи не този, който се променя, а този, който се съпротивлява на промяната. Мъжката менопауза не е приключване, това е порта. Врата, зад която ви очаква едно ново вие. По-силна, по-мъдра, по-съзнателна версия на вас, способна да надскочи преплитането на миналото и активно да оформи бъдещето си. Много хора се страхуват да влязат през тази порта, защото вярват, че неизвестното е опасно. Но помислете за това. Най-добрите моменти от живота ви не са родени, когато всичко е било удобно и предвидимо, но когато се осмелите да излезете от зоната си на комфорт. Когато сте опитвали нови неща. Когато не беше важно какво си загубил, а какво можеш да постигнеш. Най-голямата грешка, която можете да направите, е да се придържате към миналото, докато животът ви върви напред. Ако винаги поглеждате назад, какви сте били преди 20 или 30 години, дори няма да осъзнаете какъв потенциал крият предстоящите години. Това не означава, че не трябва да уважавате това, което сте били някога. Но е време да почетете и новото си аз. Мъжката менопауза не е наказание, а възможност да станете най-добрата версия на себе си сега, в тази фаза от живота. Гледайте на този период като на нова фаза в тренировъчния план. Мускулите растат само ако постоянно ги предизвиквате. Ако винаги правите едни и същи упражнения, след известно време ще останете в застой. Същото важи и за живота ви. Ако винаги се вкопчвате в едни и същи мисли, ако винаги гледате към миналото, няма да напреднете. Менопаузата носи точно това ново предизвикателство за вас. Не е нужно да гледате назад, трябва да гледате напред. Много хора казват, но аз вече не съм същият. И са прави. Вие не сте същият. Но това не е лошо. Сега имате опит, мъдрост и самопознание, които не са съществували в младостта ви. Въпросът не е дали можете да си върнете старото аз. Въпросът е, желаете ли да опознаете новия, по-силен, по-осъзнат мъж, който можете да станете? Промяната не означава, че губите нещо. Промяната означава да откриеш скритото в себе си. Представете си, че животът ви е кораб, плаващ в океана. Ако винаги гледате назад, никога няма да видите новите брегове, новите възможности. Но ако погледнете напред, ако пуснете платната на миналото, един цял нов свят може да се отвори пред вас. Тази промяна не се случва за една нощ. Това е процес. И всяка голяма трансформация започва с решение. Въпросът е, желаете ли да вземете това решение? Готови ли сте да се откажете от старите модели и да потърсите нови възможности? Готови ли сте да мислите различно за себе си? Защото промяната е неизбежна. Но какво ще направите от него, зависи от вас. За да поемете истински контрол над собствения си живот, първо трябва да разберете какво се случва с вас. Много хора се страхуват от промяна, защото не разбират какво се случва в телата и умовете им. Но ако осъзнаете процесите, вече сте в предимство. Мъжката менопауза, известна още като андропауза, не е внезапно събитие. Това е постепенна трансформация, която се извършва в продължение на десетилетия. Основната причина е намаляването на нивата на тестостерон, които обикновено намаляват с около 1% годишно, започвайки от 30-годишна възраст. Това е бавен процес, но когато достигне точката около 45 до 50 годишна възраст, че вече предизвиква забележими ефекти, много мъже го приемат като изненада. Този период често се третира като признак на слабост, но всъщност не става дума за това да ви направим по-слаби, а за това да се отнасяме към тялото ви по различен начин. Какви промени можете да забележите? Намаляване на енергийните нива. Забелязвате, че сте по-изтощени към края на деня и нямате естествения стимул преди. Загуба на мускули и по-бавен метаболизъм. Ако не обръщате внимание, мускулите ви ще започнат да се разграждат и ще съхранявате излишните мъзнини по-лесно. Промени в настроението, нетърпение, загуба на мотивация.
Може да сте били много по-търпеливи преди, а сега изведнъж да се почувствате по-ядосани или летаргични. Нарушение на съня и намалено либидо. Качеството на съня ви може да се промени и сексуалното ви желание също може да намалее. Тези симптоми обаче не означават страшния съд. Всъщност, ако ги управлявате съзнателно, можете да поддържате функциите на тялото си под пълен контрол. Най-важното нещо, което трябва да разберете, е, че вашата възраст не определя колко сте във форма. Става въпрос за начина на живот, който водите. Ако включите правилно хранене, упражнения и почивка в живота си, можете не само да поддържате силата си, но и да влезете в по-добра форма от всякога. Представете си, че тялото ви е кола. Като по-млад си вървеше без проблеми и на най-евтиния бензин. Сега обаче има нужда от качествено гориво. Ако не обърнете внимание и продължите със стария начин на живот, ще стане все по-трудно да функционирате. Въпреки това, ако съзнателно го поддържате, можете да го поддържате в топ форма за много години напред. Така че въпросът не е дали можете да избегнете този период. Това е как се справяш. Сега имате две възможности. Отдаваш се на промените, оставяш ги да те контролират. Приемате умората, забавения метаболизъм, нарастващото тегло и казвате: такъв е редът на живота. Започвате съзнателно да работите върху себе си. Разбирате, че това не е началото на упадък, а нов етап от живота. Започвате да контролирате процесите на тялото си и работите активно, за да останете във възможно най-добрата форма. Най-голямата пречка не е в тялото ви, а в ума ви. Ако мислите, че е твърде късно за промяна, тогава наистина ще бъде твърде късно. Но ако осъзнаете, че всичко зависи от вашето отношение, можете да намерите енергия и сила в себе си, каквито никога преди не сте предполагали, че имате. Успешните мъже знаят едно нещо със сигурност. Животът не е до години, а до отношение. Сега трябва да решите, ще приемете ли промените и ще ги оставите да ви оформят, или ще контролирате активно развитието на собственото си тяло и живот. Изборът е ваш.